Здравейте, казвам се Калин Кошаров и съм изпълнителен директор на Yellow Taxi вече 22 години. Именно в периода на зародиша на цялата тази магия Yellow Taxi, да речем, защото това наистина е магия и енергия, започнахме преди 20 и повече години, което съвпадна и с периода, в който наистина започнах и Марков колеж. Един от интересните факти е по време на Марков колеж, докато учихме, бяхме с автопарк от 15 автомобила и си мислихме, че имаме една много голяма и стабилна фирма. След 20 години установих колко съм се бъркал, защото в момента разполагаме с автопарк над 1500 автомобила и определено знам още колко те първи има още много да растеме. За мен наистина Марков колеж е една изключително хубава основа, която ми даде правилната ценностна система, която да мога да развия от тук нататък потенциала за правене на бизнес. Една от така водещите ми лайтмотиви до момента е правя бизнес, когато печелим всички. Формата win-win. Иначе не правя бизнес. Аз от съвестните колежани, които си писах на башното, редовно научих доста неща, но наистина най-цялостното може би е изключително моралната ценностна система, която успях да създам, общувайки и учейки всички тези неща, което развива в мен устой и стабилност, която наистина да успее да развиеме бизнеса си до такъв мащаб, както смея да кажа, не само бизнеса си, ами личния живот и личните ни цели и сили, както в лично, така и в семейно положение. Като познанието е една пътека или един път, който го почваме и не можеш да кажеш да, научих всичко и стигнах до края си, точка. Това научих, че познанието няма ограничение, няма таван. И по-скоро познанието, мирогледа в това да погледаш правилното познание, ти дава възможност да работиш с повече информация и в бизнес попадаме в много чести обстановки, които трябва да вземеш решения, които не са написани никъде в една от бизнес книгите. И тук идва вече високия морал, познанието, отношенията, приятелите, доверието, което си го изградил с годините. И именно това, тази добра основа, наистина ми даде помощ в развитието и в просперитета на годините. Това е кръгънен камък на всеки човек, според мен, който започва или е започнал да кара Марков колеж. На времето, когато бях на първата уводна лекция и живия Петър Марков ми водеше лекцията, за мен беше нещо вълшебно, което ми се случи. Отидох при Пешо и бях толкова екзалтиран и впечатлен от лекцията, която проведох и питах Пешо, викам, как може толкова късно да ви срещна? Защо не ви срещнах по-рано? И той ми отговори много простичко, когато ученика е готов, учителя сам го намира. Искам да ви кажа, ако се чудите дали да го карате или не, спрете да се чудите, не сте за там. Общо взето, ако имате желание и усещате, че нещо не ви стига в живота, да, сега е времето, ти си човека и трябва да го направиш сега. Ако нещо го направи някой друг, не се притеснявай. В вселената няма вакуум. И затова това е хубавото, че има много мечти и цели, които аз се чудя дали да ги свърша. И се успокоявам, ако не го направя, ще го направи съседата ти, ще видиш колко хубаво ще го направи. Това е така допълнителна мотивация. Не бързайте, живота тече, ама за другите, ако не е за нас. Най-любимите спомени са определено партията, които правихме. Един от най-хубавите спомени, разбира се, бяха наградите, които съм ги спечелил в годините, като курсист на годината, асистент на годината. Но една от най-големите награди, всъщност, в Марков колеж, това е благодарение на дългата форма на обучение, което по наше време беше над една година. И това беше периода, в който съзрях като личност, като човек и периода, в който срещнах моята половинка в живота. Но смея да кажа, че ако нямахме този дълъг период на изграждане на личности, на опознаване на характери, нямаше никога да може да се съберем и да бъдем заедно. Защото този път, който го вървиме, там наистина попаднахме в една нова сфера, в която намерихме, изчистихме съзнанието си и тръгнахме една нова основа. За това аз съм изключително благодарен за това, което ми се случи. По начина, по който ми се случи, да си срещна половинката, да си развия света и живота и погледнато реално нашите деца не са карали Марков колеж, но само от поведението и от приказките, които водиме вкъщи, и те половината неща ги знаят без въобще да са ходили. Така гледна точка,
Марков колеж ми даде освен личностното развитие, освен фирменото развитие, ми даде нещо ключово. Това е семейното щастие и задоволство от живота. Защото нали, не може да сме много добри в бизнеса, да не сме много добри в къщи, да не сме много добри към себе си. Цялостното завършване на човек като индивид с всичките неща, да бъде балансиран и хармоничен, това е нещо, което е изключително тънка част. Защото много богати познавам хора, които не са щастливи, или много щастливи бедняци, които ходят в природата, защото нямат балеба за заведение. Нали, истината е баланса на всички тези неща. Смея да кажа, че към сегашния си период от живота се чувствам изключително хармонизиран, изключително щастлив, балансиран, имам всичко. Имам всичко в неограничени количества, което е най-хубавото. Защо? Защото така го мисля и така го чувствам. А това всичко вече сами определя колко е. Съпруга на Калин, адвокат. С това се занимавам. Да, адвокат и на Яло. Това, което научихме в колежа, вече до такава степен е част от мен, че аз не мога да кажа каква бих била без това. В смисъл, това е нещо, което го взимаш в тази възраст. За мен беше изключително събитие колежа, защото това беше 99-2000 година. Въобще не бях чувала за личностно развитие, въпреки че съм много любопитна, обичам да уча, обичам да чета, много чета. Когато попаднах в колежа, не знаех какво е, просто беше едно от нещата, които пробвах. И стана невероятно приключение за мен, повече дори от 2 години. Страхотно преживяване беше, имах щастието Петър Марков да ми преподава. Впоследствие с Гери станахме приятелки. Невероятно много ме промени. Всичко, което учихме там, за мен беше като откровение. Като човек, който не спираше да чете, не бях въобще чувала за тия неща. Като ги чух за първи път от Пешо, в общи линии живее заради неделите, в които имахме Марков колеж. Това продължи много дълго време. И до такава степен ни беше хубаво, особено след като ни сляха с групата на Калин, че ние една година после не можехме да се разделим. Толкова силна синергия беше, че постоянно се измислихме някакви поводи да сме заедно. На цялата група. На цялата група, да, на цялата група. И така, и просто съм това, което съм. В смисъл, човек, когато тръгне по един път, не може да знае какво би било, ако не е тръгнал по него. Или както се казва, ти си мислиш, че избираш, но всъщност ти нямаш избор. За тебе този път, по който си тръгнал, е бил единствения в този момент. Тази компилация от философия, тестове за интелигентност, игри. Аз понеже съм по-затворена в това отношение, не обичам да се разкривам пред хората. Към част от игрите подхождах затворено. И си особено мразя такива изблици на емоционални състояния пред много хора. Но по такъв начин игрите ме въвличаха, че ставаше супер истинско. С цялото емоционално разтърсване около това. Невероятно е Марков колеж, смисъл, който се чуди, а те са го развили и надградили в момента, Гери екипа и не се чудете, просто го отидете. Нашия син беше в тинейджерския курс, след като натискахме безкрайно много Гери, моля да направи за деца, моля да направи за деца, за нас беше супер важно. При него оказа невероятно влияние, след това ходи на 2-3 други курса, организирани от други организации, за които каза следното. Едното беше, какво беше бледо копия на Марков колеж, другото беше бледо копия на бледото копия. Моля ви, не ме пращайте повече на нещо различно от Марков колеж. Чакаме с нетърпение дъщеря ни сега на 11 да стане на възраст, за да изпратим и нея. В смисъл, това е нещо, което е по-важно от всичко, което учат в училище, защото това е живота. Нито финансова грамотност се учи, нито взаимоотношения, нито справяне с проблеми. Нещо уникално. Най-важният урок за позитивното мислене, за това, че ти сам си правиш живота. Няма да забравя веднъж, когато Иван Мурджев обясняваше как се е учил да мие чиниите и това да му е приятно. И такива древни детайли. Имаше един момент с играта Космонавти, която успях да спечела и много, много истински се почувства в нея. Любим момент, вълнението ми покрай срещата с Калин, просто беше страшна емоция. И после малко след Марков колеж, благодарение на Гери, открихме Киосаки и финансовата грамотност. Това не стана на самия колеж, а малко след това, която корено промени нашия живот и
цялостната ни финанси в семейството, начина по който си водиме финансите. Това също беше като последица. Но той е някакъв спусък, който стартира един процес в тебе и след това нещата се развиват. Тоест ти не спираш да четеш такива книги, да попадаш на такава информация. Малко след колежа открих книгата Съдбата като шанс, което до ден днешен остава най-важната в моя живот. И така, просто то е... Не знаеш какво би било, ако го нямаше. Значи най-голямата препоръка и това, което искам да кажа, е, че за мен е най-важно моите деца да минат всички курсове в Марков колеж. Това е... И я натискам Гери постоянно. Вече искам сина ни, ако нещо се разцентрира, да отиде на основния курс. Чакам да кажат, че вече става 15 години и отгоре. Просто е безапелационно най-важното. Това искам да кажа, защото си ми си благодарен. Искам да благодаря на Пешо, може да ни гледа сега по някакъв друг начин, на Гери и на целия екип и на Марков колеж, че наистина тази хармония преди 20 години енергия, ето е в момента още съществува и има две отрочета, които и те върват по нашите стъпки. И наистина искам да кажа много голямо благодаря за всичко това, което направихте за нас и за всеки друг.